Здравейте! Днес приготвяме кръфини, пухкави на конци с стафиди и капки шоколад. За тестото изсипам в купа 250 мл топло прясно мляко, 20 г прясна мая, – 60 г захар, точните количества ще ги има под видеото, както обикновено. Разбъркваме, добавяме едно яйце, малко есенция ванилия, може да добавите и едно пакетче ванилена захар. Добавяме 60 мл олио. Към брашното ще добавя една чайна лъжичка сол и ще разбъркам леко. Сега разбъркваме течните съставки и ще започнем постепенно да добавяме брашното. Искаме да замесим меко, леко лепнещо тесто. Ето така полека добавяме брашното и бъркаме. Ако ви харесват моите рецепти, не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото. След като тестото вече се събере ето така, добавям последното брашно и започвам да размесвам с ръка. Ще бъркам единствено в купата. Тестото е готово. Сега с намазнени ръце го правя на топка, намазнявам купата и оставам да втаса около час, час и 15 минути, докато й удвои обема си. Тестото е меко, леко залепващо по ръцете. Тук съм отделила около 100 г стафиди, които заливам с малко топла водичка и ги оставам да набъбнат. Сега си приготвям форма за мъфини, която ще намажа добре с олио, за да не залепнат мъфините. Ето го вече втасалото тесто. Сега ще го претегля, защото ще го разделя на 6 части. Моите части ще бъдат по 150 г всяка. Сега започвам да разделям. От едно топче се правят два кръфина. Сега вече разделените топчета започвам да ги разточвам. Ето така слагам малко брашно. Сега всяко топче ще разточа на правоъгълник с големина около 20 на 30 см. Не е нужно да е прав правоъгълник. Ето така разточваме. Сега мажа с меко масло, не разтопено. Ето така по цялата дължина, като гледам да не намазвам краищата. Сега започвам да добавям плънката. Аз ще добавя стафиди и капки шоколад. Вие може да добавите плънка по избор. Ако искате да е по-сладко, тук може да поръсите и с захар смесена с канела. Може да добавите стафиди и лукум. Плънката е по избор. Ето така леко притискам. И сега започвам от широката страна да навивам. Трябва да се получи ето така като ролце. Сега с един остър нож ще разрежа през средата по дължина. Ето може да видите и пластовете, които се получават. И сега ще обърна всяка част с пълнежа от външната страна. Ето така. И сега ще навия на едно охлювче. Просто хващам от единия край и загъвам. По този начин след изпичане ще се личат пластовете. Ето така се получават като охлювчета и ги поставям в формичката.
по същия начин ще направя и това. Общо се получават 12 кръфина. Готовите кръфини ги оставяме да втасат за около 30 минути покрити с кърпа. Ето ги вече втасалите кръфини. Сега към един жълтък ще добавя една супена лъжица прясно мляко. Ще разбъркам и с силиконова четка ще намажа всички кръфини. Фурната вече загрява на 180 градуса. Ще пека за около 25-30 минути на горен и долен релтан. Ето ги, готови са. Пекох ги 25 минути. Отлепят се много лесно от формата. Ухаят невероятно. Прекрасни са, все още парят. Ето ги на конци. Прекрасни, добре изпечени, пухкави. Ако ви е харесала рецептата, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате.